Може би има част от мен, която усеща вина или несигурност, когато започна да се чувствам по-добре. Може би има част, която вярва, че не заслужавам да се чувствам лека, свободна или щастлива. И мога ли точно сега, дори за миг, да усетя как е да се доближа до тази вина, не за да я отблъсна, а за да я обгърна с мекота и любов. Мога ли да си позволя да усетя, че е безопасно да се чувствам добре? Че не съм лош човек, ако се чувствам добре? Че позволението да бъда добре е всъщност акт на любов към мен самата и към хората около мен. Мога ли да си позволя да усетя тази любов и да й се насладя дори за миг?